Ексклузивен репортаж. Най-древната професия по витрините на Брюксел. Платена българска любов. Много е добра. Аз по баровите не ходя. От бар на бар не ходя. Тук едно ми казва, че е със сладик. Дойде до мен. Добре. Всеки казва, мъж ми и приятел. Добре. Здрасте, здрасте! Ай, нищо, като не знам, нищо мъжела, ти какво прави? Ама всеки ден момиче, не хади? Добре, Българки. Добре. Здрасте. Нищо, за дневна ли сте разсирали? Ами, ние много не сме в час, ако може малко да ми разкажете какви са условията. Тех, нали, имаше място? Да, имаме за дневна, значи фикса е 220 евро, Така. плюс 3 евро от всеки клиент за мадам. Желателно е да ги искаш от клиента, нали? Да искаш бъкшиш, ако вече не да ги даваш от себе си. 12 часа се работи, ако искаш да работиш, нали? Всяко време може да правиш. Да, през деня. През деня, да. Сутринта от 6 смяната до 6 след обед. Ти можеш 7 да дойдеш. Да, това си твой избор. Ти си поемаш тая смяна, да. И това са условията, значи това са си 12 часа, 2 смени има тук по улицата, ви сте съвсем много. Да, още се чудиме, да. Така, значи за дневни, за нови момичета е желателно да са дневна смяна. Защото просто език, знаете ли някакъв? Английски малко. Английски, добре, Малко. Мадам, часов. Да. И това е. А клиенти има ли? В смисъл, идват ли през деня хора? Или да, всяко време има. Горе-долу момичетата доволни ли са? Колко заработват на ден? Ами различно. Или на седмица? Всеки зависи от момичето. Сега имате за 6 часа едно момиче, тя се тръгна с 400 евро за нея. За нея Но това в момента взема втори клиент. Да. Зависи, просто зависи. Те момичета бяха с много хубаво бельо вчера, тия неща, те ли си я купуват? Ние си ги носим. Ти нямаш ли? Но чак такова като тяхното няма. Ти носят с скъпички. Скъпи са, аз ми гледах. Скъпички са. Миналата вечер си купиха 65 евро. Гледай ги, те са такива, то си личи, че им е хубаво белето. Трябва да си купим такова. Това почва с каквото имаш. Гледаш да захапиш. Оцелиш в началото и така. Значи са по две момичета на смяна. Ние двете може да сме си заедно, като не можем. Ами как? Ами едната може да почне, другата ще... Другата ще чака. Аха, ти... Ама беше ми свободно доскоро. Еми, елате тогава е тук. За по 6. Няма нищо, е тук близо на другия бар и ще стане. Добре, хубаво. И аз така разбрах. Добре, беше ми свободно, обаче. Добре, ще се видим. Добре. Пробата пуска утре да дойде, да приеш изчака. Ще се, да. Записах телефона и така. Как се казваше сега? Яница се казва. Яница, добре. Ами добре, айде мерси много. Браво, виж, ако ми остана там, както предвидиш, едната да дойде до 6 часа. Добре. И пак на едно ще сварите съдневна и две. Добре. 1 час ще дълки, 1 час. Добър ден. Аз на казах, ще се върви и ходих ми до Яница. Едното момичета Захар, едно ти давам на тебе. И разбирайте се, коя оттатък ще работи, която. Ще се разберем, не знам, тук е същото ли? Условията какви са? Ами 250 фикса, 2 евро има клиент, 2 почивки в месеца. Това по колко е почивката? Това не питах на В другото. смисъл почивка, имаш 2 почивки в месеца. Ако искаш си ги взимаш на един път, ако искаш си ги взимаш... Това е на смяна или къде? В смисъл почивка е една смяна или колко е време? Да, един ден, да. Не ви идваш на работа, Почиваш. само в смисъл аз предузнах за почивката поне един ден предварително, не да кажеш сутринта. Друго нищо. По-друго.
Контракта си обратно. Да, не се яде на масата, ядем отзад, защото в принцип нямат право вече варовете или не трябва да се пуши. Те много варове вече не пушат даже. Това е цяло. Хубаво. Ами кажете горе-долу разходите на месец колко ще са, в смисъл квартири, храна, да можем да си направим някаква сметка. Да, обикаляме се, още разузнаваме. Квартира, каква квартира ще се вземе? Малко. В един хостел. Квартирите са, има по 400, има по 500, има по 600, зависи къде и в кой квартал, каква квартира. Вече дали ще идваш такси или с трам ще идваш. Ние си го транспорта, ние си го организираме вече. Да. А тук какви смени има при тебе, защото там в другите ми казаха, че е само през деня и тук дневна. От 6 сутринта до 6 вечерта. Значи 6 без 15 можеш да си тук, не по-рано. 6 без 15 и 6 без 15 слизаш от ветерината. Добре. Може и в 7 да дойдеш, ама после... Ако искаш, ти си ела и в 9. Да, Това не ме притеснява, в смисъл, да, никой, аз не те задължавам да такова нещо няма да ни се притеснява, че си закъсняла и да откажеш. Такова нещо няма. Ами да, пак си е там 250 евро фикса. Аз мога да се събудя сутрин да те събуда, нали, да ти кажа, айде ставай, така, ако искаш да се събуждам. Но или че ти си идваш когато си искаш. Аз те искам фикс 250, ако искаш можеш в 4 след обяда да дойдеш. Да, разбрах. Или че се работи на 40 и на 50 тук. Да, това е за 40 и на 50, на 30 не работи. Но много редко, ако само едно, както, нали, има момичета, където и пускат, ама тя не работи, така тя става момиче. За половин час 100 евро, за един час 200 евро. Добре. И така. 40 за 15, за 40 минути е 10, 40 евро е 10 минути, 50 евро е 15 минути с позиция. Ако искаш, че можеш с 42 позиции да му кажеш. Ти го преценяваш вече. Има ли смисъл? Ако искаш да почнеш тук, аз ще ти казвам сега кой е луд, кой не е, защото има и на луди. Да, и това предупредих, мадам, те ги познават, казва, после е луд, ми проблеми с клиент, аз се оправям. Аз те викам само. Да, кажеш, мадам, има проблем, аз се оправям с клиента, пари не връщаме на клиента. Добре. А той предварително плаща? Да, влизаш в стаята, ти му казваш на вратата 40-50, той се съгласява, влизаш, взимаш си първо парите, идваш тук, пишеш си ги в едно пликче, оставаш си ги в шкафчето и на време набиваме часовника, влизаш като ти стече времето, казвам ти, например, Катя, излез. Ако той иска си доплаща още, аз ти набивам часовника и така. Аз съм тук през цялото време, единствено ходя до магазина, ако имате нужда от нещо, иначе не обикалям, не излизам, не оставам нещо. Добре, презервативи от вас ли? Или ние си носим? Суха, мокра, абсолютно всичко ти си купуваш. Ние си взимаме, добре. Ти можеш да дойдеш да ми дадеш пари, аз ти купувам в магазина, варени ти осигурява абсолютно. От тия неща не, добре. Има и шампанско, клиентите, ако искат да пият шампанско, има безалкохолни, които са само за клиенти. Ние караме ли да пият такива неща? В смисъл, да. И 100 евро бутилката. Да, защото аз на такова место съм била в Италия за малко компания. Да, защото това питам. Добре. От безалкохолното нищо не видиш. Добре. И като цяло това е. Само ще ми звъниш да знам. Добре. Ако ти ще почнеш, румънката да няма взима. Добре. Нали? Хубаво. Айде, че... Добре. Ето тогава ще звънем, да. Ще решете. Веки, маданки, аз ви казвам, изобщо няма да имате проблем. Искам да ти кажа, че не трябва да се чувстваш длъжна, например, не ти харесва, не се чувстваш добре. Казваш ми, например, 2 дни предварително, мадам, искам да се преместя от тук, аз не те спирам. Ти не си длъжна, като дойдеш да работиш тук, да оставаш постоянно тук. Така. А под фикса падат ли на нещата? Под фикс? Не смисъл да не могат да си го...
Ще видим как ще тръгне. Виж колко ще трябва да се настроиш, че няма да имаш работа. Да, напротив. Че напротив, зваш, засираш се и... Колкото повече се притесняваш, ще е страх, толкова не имаш работа, защото да ти личи на лице. Да.